дошли, аз съм Стопа. Играя с Рамадан БГ. Ще играем в Егларс 1. Егларс, да. 2-3 епизода. Рамчо, ще говориш за важни работи, не само да ми дрънкаш, чули? Ето Рамадан БГ. Ето го и него с скин на момиче, но няма нищо. Както и да е. Сега ще видим къде да играем. Да видим... Къде да играем, Рамчо? Ето къде пише... не знам. 10 човека. Само го намеря, аз сега ще от тия глави нищо не виждам. Да, влизаш ли? Не мога сега, бе, тези голи нищо не виждам. Влезах аз. Колко човека вече станаха там? 18 от 18, сори. Ай, влизам. Излезли, бе, Митко. Излизам. Влизам пак. Ама няма влизаш в сървъра. Добре, ще се върнем когато почне матча. Здравейте, започнахме, нищо не сме направили, само от това. Ето го моя приятел Рамадан. И за жалост искахме да сме двама, но сме 4-ма. Малко воде. Текс. Имам 13 гол, те сега малко ще ти дам работи. Добре, надявам се този епизод да ви хареса. Те вече всичко следва. Ето ти гол, Рамчо. Не, брикам се, няма. Трябва ми 20 гол за работи. 40 и за младче. Колко беше съндъка, че забравих? 5. Добре. Аз сега ще направя брони. Iron генератора е на четвърти левел. Вече аз съм на голд. Аз вече имам хубава броня. Аз съм вече на голд, аз ще да вече на голд. Аз съм. Отивай на Iron. Аз съм някакъв голден. Аз ще давам, спокойно. Ето ти. Не, безикам се, нафиг. Ще дам после, изчакай. Я ми направи един меч, голд. И после, ако ти остане Iron, голд остане ли за теб? Ще му оставя само 2 голд. Тенкс, ето ти 3 Iron. Голд е, върха се. Тъкмо за Още един честплейт. Още едно? Това е. След малко повече ще дам. Добре. Значи сега ще взема малко по-добра броня. Добре. Ще взема една каска и... Не ми ще взема нищо друго. Добре, тенк. И тенк за меча. Хубаво, че ще говорим, нали? Бяхме затворили и нямам се да яко. Хвърлих 2 голд бързо. Хвърляй ми ги на мен, аз ги вземам и ще си правя работи. Митко, какво ми трябва? На някой вече му унищожиха яйчето. Така ли? Да. Супер. Останахме само 1, 2, 3, 4, 5 отбора. Майко. Много смя. Ама на един имаме струшено яйцето и са 4 човека само. Аз си давам голд в мен. Колко голд имаш? 6. Трябва ми още 4 за Iron меч. 1, 2, чакай, сега ще дам 3, 4. Да ги му бъгъс. Малко ми бъгъс. Сега ще събера за златни ябълки и после ще отивам в централата. Дай ми Iron! Чест ми трябва, чест. Дай ми 6, ще направя чест и ще остава ледър броните. Чакай, има още. Остави ги, защото мога да ни потрябват ето ти броня. Чест, ледър броня, т.е. И Iron, това са пък Iron Gold. Ето толкова 6. Не, ме хвърлих още едно. Бързо! Ще го взем. Дай на тоя, дай бронята на тоя тук до тебе. Не, не. Тенкс, ехо! То сега си взе Iron. Не ми пука за мен. Мико иска. Ето ти голд.
Къде ще поставим честа? Ами е тук до голда. Не, е тук въгъла. Ей тук. Разбрали? Къде ни е само за броните. Добре, ето ти голд още. Ама, Тъгам го към тебе. аз го подреда. Брони. Правя така дрррр и вземам четите. Ето, Частата на... Правя, бе. Чеде, бе. чакай още. Ето. Още. Аз направо ще стоя тук. Изпълни ми колкото си искаш да оправя. Аз съм малко. Витко, какво ми трябва? Виж ми инвентурата, нещо трябва ли ми? Не, само меч. Аз имам. Добре. Да, трябва ми малко айрон, съм добър. Чакай, дай ми голда всички. Колко? Еша. Ей, тук съм до тебе. Това съм аз. Дай бе. Голда. Добре. Благодаря, тенкс. Ого, станахме. И за златни ябълки. Дай направи няколко. Сколко? И ти ли искаш златни? Дай няколко. Ей сега. Апаче, чакай малко, ще гличим. Колко ябълки? Глич! Ето ти 2 ябълки. О, някой е построил пътечка, аз отивам да събирам диаманти. О, да и аз. Ти събирай тук голд, че ни трябва да защитим яйцето. Чули? О, той още строи. Чели вземе една златна ябълка. Там има хора, които се бъхтат в момента. О, но на зелените им чупаха яйцето. Там има някакъв човек с пълен... Има тук един до мен, дето строи пътче. Не ви дръпни се, Рамчо. Те са много хора, бе! Знам, виждам ги. Айрон! Знам. Искаш ли айрон? Не. Да му стигна поне. Да ни падна. Не, аз съм си. Мъжни са, аз трябва да гледам отпред. Така. Искам да гледам. Да им грабим диамантите и другите. Тихо. Убивам го! Убивам един без броня. Не! Някой има бахте? Не! Биха ли те? Да. Опа. Няма нищо, нали има тук броня в чест. Спокойно, аз имам тук. Айрон! Да, знам. И аз от него умрях. Почнах да го бахта. Той мен уби, бе! Да, знам. Вземи си ледър от това. Той идва за яйчето ни. Мани са от голда, сега ми трябва. Той идва за яйчето ни, пак. Внимавай. Нямаме яйче, бе, сейчас нямаме Пази яйче. яйцето. Нинче ще пръсна кофата. Аз ще имам към него. Той се махнал, бързо! Той се махнал от средата. Не, още е там. Ти отиваш ли? Опа, дай му. Аз Витко, бягай! Бягай ми так! Аз отивам натам, бе. Има даймонд меч, внимавай. Нека. Има джигамонтен меч, бе! Джигамонтен! Идва! Ще го попречи с този меч. Не, той върна се той ми. Аз ще ходя бавничко. Аз ще да му путка майката, бе. Тихо. Извиняйте, YouTube. Там някой се бахте. Бързо отивам да граба диаманти. О, взех много голд. Убивам Тош! Само да няма погнат мене. Да ни да погна!